Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя новото предложение на Абела. Тристаен, тухлен апартамент в центъра на София. Изцяло реновиран. По-настоящем се отдава под наем на Airbnb Superhost. Заповядайте да го разгледаме. Това бижу се продава на цена от 288 000 евро и очаква новия си собственик. За ваше удобство има паркомясто във вътрешния двор на сградата.